И така, хора, здравейте, аз съм Нигито и днес сме в едно видео, в което ще играем на Brawl Stars. Ако ви харесва това, което правя, абонирайте се за канала ми с камбанка, за да получавате известия, като качвам ново видео и харесайте видеото. Също така напишете в коментарите дали искате за следващия път да играем на някоя друга игра, предложете лично вашето си мнение долу в коментарите. Няма никакво значение дали е мобилна игра, дали е за компютър, с това, което вие искате, хора. И да, това е от мен, нека да започваме. За днес мисля да играем на ранг. Като предния сезон бях стигнал до Митик, само че сезона сега свърши и ни върна на Голд. И мисля да играя на ранкет, като да стигнем до Gold 3. Поне до Gold 3, ако успеем. Ако стане прекалено дълъг видеоклипа, ще спра до където преценя. И следващия път ще продължим, като целта ни този сезон е да стигнем до най-малко Митик отново. Да, хора, нека да започваме с ранкта. Дано да ни избере някакъв хубав мап, но не, избира ни Hot Zone. Но са ботове, да знаете, че като няма имена, това са ботове и е лесна победа. Играя на Dynamite, защото играя Dynamite, понеже няма голямо значение. За като са ботове. Hot Zone. Те са ботове, така. Сега. Мама, делай, мама. Така. Ето хора, ботове се правят. Сега ще се правят тук някакъв много добър. Само гледайте. Цак. Бам. Цак. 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 И за малко трипъл джамп. Чакайте хора, сега ще правят трипъл джамп. Ми. О, хора, мисля. Дай да го пусна. Цак. Дай на майк. Не, стягам се хора, почва да играем. Така, този е дед. Така, учмейт на Шели. Директно изпържена, сготвена, разфасована. Директно изпържена от всякъде. Дай на майк, ман, делай, ман. И ме сгънаха от всякъде. Няма абсолютно никакво значение, това го спечелихме прекалено лесно. И нека да се насочваме към следващата игра. Ето ранг буста, хора. Толкова малко ранг буст. Се щупя телефон. Да водя Бробо. Не, нокаут. На този мап. Те пак са ботки. Окей. На този мап мисля да играя Колт. Не знам защо, но просто искам да играя Колт. С кой скин съм? Слай няма никакво значение. Нашите нещо не избират. Този избира Манди. Не знаете ли, че просто са ботове? Явно не знаете. Сега. Те са прекалено слаби. Директно ги гледаме. Ти си уейстен. Не, наполовина го заредих отново, аз съм доволен. Окей. Сега. Отивам от тук. Според вас, кой е най-добре гледа в играта? Според мен е... Може би да кажем, макар че е доста на скил генерал. Не си мислете, че не го мисля и аз. Като цяло да, в следващото видео ще се пробваме да вдигнем макса на 1000 купи. Като бях стигнал 970 и загубих 100 купи. И сега малко съм вдигнал нагоре.
С Морци съм 1115 купи, като бях 19 в България, което си мисля, че е доста голямо достижение. Така, следващото видео, следващия игра с пък видео и отново са ботове. Hot Zone, аз тук ще тролна и ще играя Дъг, макар че това изобщо не е трол. Дъг тук е доста добър, ама няма значение. Нашия да избере, ако може. Много мразя, като се правят на някакви много интересни и до последната секунда стоят и чакат. Сега. Да вземам цепя като такива една. Разбира се, то срещу бот какво да се очаква. Нашите, моля ви само и не е лесно. И прекалено лесно. Go easy, keep it cheesy. Here for the sunscreen. Няма. Аз хилвате. Flash damage. Отново се ревайва. Прекалено лесна игра. Така цяло всички честно. Прекалено лесно. Изпълняваме няколко квеста. Да видим какво имаме. Стоп рейта. Супер. Малко зле, но добре. Давайте. Баунси. Какъв беше мапа? Това вече са хора. Трябва да се играе с игра. Тук аз съм Спайк. Тук Спайк е много добър. И да. Тук нашият може да избере Тара, но избере Скуик. Окей. По принцип и тук е доста. Това Манди малко ще ни разбие джумерките, ама нищо. Както ще. Това се забавя заради карта и сега може да се бавя. Нашата е най-една и както съм добра в тези да се напред. Цак. И сега се държим доста равностойно. Не е решение да го края. Само да се усиля хора малко. Много както са ни готви. Ще се не взема кил. Бях близо, но жалост. И тук спика доста лошо ме удари. Защото един както са и нашето много умира от ръко. Аз го убивам и водят с водят. Нашето си идва с този умира. Не, на 200 остана. Той късмет. Е шанс. Този е толкова бързо. И добре. Това го губим, защото тиммейтовете не са просто. Да. Нищо хора, не е проблем. Да. Нокаут на този мап. Тук по принцип Макс не никак зле. Анджело също. Този е Морцис и Едгар. Аз тогава Анджело ли да бъда? Добре, ще съм Анджело.
но не успя да се оправя гиерите, което гаджетите Star Power е доста. Така. Хора. Анджело просто е доста добър герой, но е леко скучен. Стрелям. Този... И не успях да го хитна. Измъкна се черни. Техните афъкъли са и така ми се струва, защото не съм ги видял до сега изобщо на мапа. Бейтнахме колта и взехме хит. Взехме много хубав хит. И не успях. Този гаджет... да, този гаджет скачаше. Вестник се гаджет. Не бере какво правеше гаджета на Анджел, но няма нищо. Ще успя да го хитна и направо ме лантапна. Анджел на този мап е доста добър като цяло. Нашият се справя с него. Техният изобщо до сега да се прави на Тенсей, само че не успя. Сега чуваме тука. Почваме да се въртим. Стратегията. Трябва да го бейтнем. И успях да го хитна. Този наби доста критикал хит. И за малко да го оцеля. Не съм го съвсем малко. Добре. Това го печеля. Не. Може да спомняте така с Анджел, като цяло е много добро. Още една игра, хора, и вземам Гейм Star Drop. Отварям ранг Star Drop. Скин! И ми даде спрей. Нищо. Нокаут. На този мап аз бих искал да... Нашите да играят Кит. Кит, ако има някой. Кит. Къде е Кит? Ето Кит. Кит, играй, моля те. Вземи Кит, моля те. Умолявам те, вземи Кит. Страшно много те моля. Тук трябва отново да керя. Съм Макс. Трябваше Пайпър да взема, само че видях, че остава 2 секунди. Забравих да избера още. Доста труден матчък бих казал, но не мога да направя абсолютно нищо. Докато на другите двама мога, но няма да бъде никакво лесно. Нашите са секачи. Ще опитам да го фулим още, като този стана едно. И тук успявам да дължа няколко атаки. Така. Директно ги фули ръшка. И успях да убия двама, като нашия помогна да убием третия. Доста добре от нашите тиммейти. Отивам аз отгоре с Мортис. Дай на майка да успя да поцели с неговия гаджет. Няма да се опитаме да прилакна, защото цяло положението не е добре. Не е дебело. Не ме убих, хора, не. Няма значение, това го бием. Добре. Нашите са добри. Нашите направиха нещо с живота си. Станахме до 200 точки. Демон Star Drop. Отваряме Демон Star Drop. И отивам това, като спрей. 225 толкана. И отключихме втори слот. Така че това е доста добре. За втори слот бих ви казал да да използвате първото и третото за слотовете. От третия слот още не съм гледал, но и там ще се видим. Става дропа, Така. Джем граб на този мап. Така. Бих казал, че трябва да играя Бул. Забравих да кажа, че ми се падна днес от Star Drop, Demon Star Drop, ми се падна скина на Бул
от този евент, който изглежда брутален, ето го на тъмнинът отпред. Ето го скинат, може да го видите. Да, този матчъп може да бъде лесен, може да бъде труден. Зависи от тиммейтовете дали има трак на мозъка или не. Единият някъде се крие. Ето го отдолу и аз мисля да чакам тук. Китът ми в момента се справя с положението. Мисля да изкемпя дъгът. Ще го пи. Цялото ще се стоях, беше добро. Трябва да унищожа това. Тази си това доста се осран хора, се гледам. Беше доста сладне. Много странно. Просто не знае какво прави с живота си. Тази ме хилва, сега може да направим нещо. Давай, Кита, какво прави с живота си? О, надолу е, тя сама се сготви. И джемове са в мен. Така, нашите успяват да удържат контрола и не трябва да ходят толкова добре. След джемовете бягам. Стоят тук спокойно, гледам, че ги водим. Дъгът е жалко. И то намира новия правителите на утре легендарния герой. Правя ми ултимейт и имам шанс да ги тимлайкна, но за целта просто този гаджет беше включен. Нашата! Браво бе! Нашите actually сготвиха. Нашите! Давайте! Така. Цак. Изи всичките джемове хора. Дори не беше близко. Easy win. Още 9 битки е вземна, още един стар дроп. Демон. Моля се, бробо, нокаут. На този мап мисля, че ще играе Colt. Не, ще играе Рико. Не трябва да сменя гаджета. Да съм с този. Така. Ще и този избера, добре. Да видим матчъпа. Значи видях справо. Да, добре. Можем да ги бием, но нашите... Ако Кита ми скочи на мен... Ако Кита ми скочи на мен, имаме шанс да... Така ще репуширам аз. Да се опитвам да правя. Той само ще ме бие деймидж, аз не. И тук почти умрях. Живи сме, но... Положението не е добре. Не мога да го оцеля, докато той ме оцелва. Така. Продължаваме напред и бия доста сериозен деймидж на... Доста сериозен, не бих казал, не знам какво говоря, но няма никакво значение. Чира да го удари, той тролна толкова тежко и след трябва да в две. Actually, единия го убих. Остава само за този, мога да се спомня. Така, този е в по-неизгодна позиция от мен. Затова имам шанс. Но той е по-висок левел. Мисля да се използвам гаджета и успях, хора. Actually успях. Сега продължавам напред. Мисля да го таргетна. И написа само деймидж. И отидох по-напред. Взех му сериозни хитове. Мисля сега да се движа точно по лайнъпа на храста. И аз успях. И го убих и печелим играта. Доста лесно турки, но Берин ми казал, че положението е фантастично
продължаваме през следващата игра на Bounty, като на този матч бих казал, че Едгар, Дайнамайк, Спайк... тези избраха... Бих казал, че... Не, ще играя Дайнамайк, Трябва да сменя Star Power. Добре, сменил. Няма да се правим на Dynamite Song Tutorial, а трябва да избираме. Ей, такива момци де чакат до нулевата секунда, много ме дразнят, както казах по-рано в клипа. Да. Така, сега. Отивам в този храс. И започвам да се отбия малко или отворя. Но... тази ми хитна доста зле. Трябва да взема Пайпър тук, но не се образил. Нашите какви са. Кои герои са де? Така бях с другият Star Power, ще е много по-лесно. В момента нямам никакъв шанс да се докосна до който да е било. Доста добър хит ми взе, но успях се бях за и аз се хитнах отново втори път. И нашият Анджел Акшели доста добре взе. Тук додам стрелите. Така. И какъв пропуск от моя страна. Този гаджет набия толкова дразнещ. И добре. Нашият Колт какво прави с живота си? Той не знае. Трябва да държа на разстояние. И тук доста добра бомба от моя страна. Хил взимам само доста малко хелти, не знам дали ще успея да задържа адвантича. Тя чупи стена. Това е параде. И тук сме разпорени. Тук не разпореха джумерките. Колта ни може да направи нещо. Колта ни. Този гаджет. Уби го. Колта тролна толкова тежко. Чакаме да ги бие, защото за сребърната, т.е. синята звезда беше в... забравих името на Грей. И ако Колта ни го беше убил, щяхме да бие. Този мап не се играе много Спайк. Така че бих казал, че няма да е лошо ако взема една тара, нямам Star Power на тара. Нямам Star Power. Тронах хора, съжалявам. Ама това е положението. Тази е АФК. Събуди се. И те се ме спасиха леко морта. Дали ще успея да сгъна морца? Да, убил го. Той Франк не знам какво прави на това. Ако има Hyper Charge Ultimate би бил доста добър, но няма. И морца не знае да прави с живота си. Той няма деймидж. Разбира се, но... така. Взема проджектайловете и доста добър ултимейт тук влезе и убива. И сега взимаме на пълно притежание. Тук морите са само, че се събуди. Трябва да разбра, че ще остане главно за живота си. И тук Пайпър тропна толкова тежко. Аз се опитам да направя нещо и не стана абсолютно нищо. От нищо нещо. Както са казали хората. И този как ми влиза. Добре, аз успях да... Този как остана на една плюнка, колата ми изсъхне и семейството. И тук това ще не разпоря. Много добре. Не, хора! Не! Не остава на една плюнка да му изсъхне и семейството.
живота и всичко.